Областният управител Гергана Микова и заместник кметът на Стара Загора посрещнаха през уикенда в областна администрация княз Александър Трубецкой и известните руски историци Дмитрий Володихин и Петър Мултатули. На срещата присъства и Румен Петков. Руските гости са на 6-дневно посещение в България, което включва двата града – Стара Загора и Плевен. Изборът не е случайен, тъй като визитата им е свързана с отбелязването на 140-та годишнина от началото на руско-турската освободителна война. Каждый раз приезжая в Болгарию, в Сербию, в Грецию, в православные страны, на Болгарию особенно, то чувствуешь, конечно, вот это чувство родства и любви, которую ты чувствуешь в народе, это ничего не меняет и не может изменить. Это навечно. Радваме се, че днес точно в Стара Загора полагаме началото на една дискусия за общата ни история, каза Пьотър Мултатули. Той и останалите гости изразиха възхищението си от красивата българска природа и богатството от културно-исторически паметници. Паметниците от нашето минало са нашата история. Ние трябва да ги пазим, защото народ, който ни помни и не съхранява своето минало, няма бъдеще, каза госпожа Микова. В хода на разговора домакини и гости обсъдиха близостта между нашите два народа. Те бяха единодушни, че тя е неподвластна на политическата конюнктура и ще остане завинаги. Руснаците проявиха интерес към програмата за тържествата, посветени на 140-та годишнина от боевете за Стара Загора, които ще продължат през целия месец юли.